залата на съдебен спор. Да кажем ли сега на зрителите? Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Нана Гладиш, това е Пристъп и Ивайло Спасимиров. Няма предвид това обаче. Много ми е драго. Че го знаят зрителите. Не, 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 имах друго предвид да кажем на зрителите. Че до сега се карахме всъщност днес. Имаме ли някакъв празник или нямаме? Имаме, така ли? Сигурно ли е? Да. Бабин ден. Да. Тук баби има ли в това студио? Да. А, никакви баби няма. Само внучета. Сега сериозно, днес ще разгледаме много тежко дело. То е свързано с убийството на мъж, който отишъл да закара мляко на клиент и повече не се върнал. Оставил съпруга и три деца. Но преди да разберем подробностите, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът Калин Делиманов бе завел иск срещу съседи. Момчето казва, че вашите двама сина и съпруг са му счупили две пръчки от главата. Също така в задната част на двора сте имали изкуствено езеро и на два пъти са му накиснали главата във водата. Не знам такива неща и съжалявам просто, че тия поли са от 30 години. Ответниците Радослав, Димитър и Ангел Ангелови се представляваха от служебен защитник, който успори иска. Моят син. Страх ли го е? Има голям страх. Значи като ляга да спи, вика, крещи, пищи в сън. Ходихме по бабишки да налеем и крушиме по лекари. Даже съм го записал другата седмица за психолог. Ищецът спечели моралния вод, ето и съдебния акт. Поради липса на данни за чисто съдебно минало на подсъдимите, съдът не може да приложи административната отговорност по член 78А от НК, поради което осъжда всеки един от тях на глоба по 300 лева в полза на държавния бюджет. Като причини за извършване на това престъпление, съдът приема незачитането на установения в страната правов ред и неприкосновеността на отделната личност. Към непълнолетният жител това е съдебното решение. Може по реда на гражданската претенция да си търсите обезщетение за своите неимуществени вреди. Това е съдебното решение. Закривам заседание. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищцата – Недялка Иванова. Ищец Недялка Иванова от село Кранево търси обезщетение за смъртта на съпруга си. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Камен Костакиев. Ответник Янко Димитров от село Оброчище не се явява, представлява се от служебен защитник, който успорва иска. Добре дошли на двете страни. Честита нова година. Не сме се виждали и с адвокат Костакиев от миналата година. Миналата година, да. Пожелавам ви една хубава година и на двете страни. Недялка, каква е тази трагедия? Внезапна трагедия. Отиди, може ми да кара мляко на един... Нали, човек и повече не се върна. Просто не знам какво да кажа, освен че може би трябва да се опитаме все пак да си съберем мислите. Делото ще е тежко. Без да проявявам любопитство, искам да кажа, че нямам търпение все пак да разбера подробности, защото това е абсолютно нелепо. Така е. И ви пожелавам успех. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписало на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото ищцата Недялка Иванова или Янко Димитров, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и ответната страна в спора. Колко часа е бил убит баща ви? 23.15 беше умъртвен. Пишох даже навсякъде. Няма как труп да влезне в заведение. Ми казах пак. Обяснение няма да дам, като ми дойде абокатката, тогава ще го рани. Ни ти не става, бе! Кажи си си да бе, Букук! Ясен тя! Защо ме наричаш ти мене Букук? Защото си такъв! Букук си! Остави ми твои деца невинни, бе, Букук! Здравей!
Здравейте отново! Продължава излъчването на съдебен спор. Ищцата Недялка Иванова е завела иск срещу мъж, когото държи отговорен за смъртта на съпруга й. Ответникът Янко Димитров се представлява от служебно назначения адвокат Камен Костакиев, който оспорва иска. Янко каза, че е работил като охрана в заведение и е бил нападнат от непознат мъж, който в последствие починал. Екипът ни обаче издири мъж, който призна пред камерата ни, че часове преди убийството е запознал Янко с съпруга на Недялка. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жора Игнатов. Здравейте! Господин Янко Димитров търся. Вие ли сте? Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Недялка Иванова, която е загубила съпруга си на 30 януари тази година и ви държи вас отговорен за смъртта му. Имате ли нещо общо с твърдяното убийство при положение, че сте на свобода? Моля ви да се въздържате от обиди. Ти деца не оставите ни вини, бе! Кой губи? Погледни, вчера как ти знах, как ти бе! Тези снимки кога са направени? След смъртта му? На 9 февруари. На 9 февруари. Тоже в 11 на погребението на мъжа ми са направени. Господин Димитров, познавахте ли се с покойния Красимир? Там биновен ми казвам, той ма нападна. Обяснете ни го. Нападнал ви. Да, той ма нападна. Зъби, мъби ми изчупи, всичко ми изчупи. Къде ви нападна? Къде бяхте вие? Вътре в ресторанта каск, лежах. В ресторанта. Как така лежите в ресторанта? Еми вътре в заведението. Какво правите в това заведение? Пазар. Охранявате го, така? Влиза вътре, чупи ми зъбите. Прокуратурата всичко ме освободиха, защото той ме прибил от бой. Рани, мани, всичко имах. Медицинско всичко си имам. Защо ви е нападнал? Не знам. То може бе. Казах ми нещо. Това към колко часа се случи? Човек, който познава. Казах ми сега. Към колко часа се случи нападението? В 2 часа нападението се случи. През нощта? Да. Моля. Мадбачса, заведението работеше ли? Не, а зимата пазаж бях там. Той как е влязъл? Не знам. В 23 беше ли разбил врата, прозорец? Вратата ми беше отворена, директно влезе вътре и като ме видя, почна да ме би. Извинявайте, вие защо стоите в 2 през нощта на отключена врата? Не, при положение, че заведението не работи. В 11:15 бил подаден повикване, че баща ми бил вече мъртъв. Красимир, как е влязъл в заведението? Казах ми нещо. Не намерихте ли обяснение? Погледни, бе! Слушайте, ма, мен не ма... Ти остави сега невинни, бе! Кой ще грижи за тези деца, бе? Как дичеш сам, бе? Успокойте се, госпожо Иванова, знам, че ви е трудно. Нека, снимайте го ти! Снимайте го! Най-малки ми брат, за последно спеше с баща ми. Знаете, колко трудно беше да му кажа, че баща ми няма да се върне, знаете ли? Са и оценките му паднаха, само двойки. Аз не съм виновен на тази работа. Как не си виновен ти, бе? Аз не съм, извинявай. Успокойте се. Извинявайте, моите съобразения, обаче той ме нападна мене. Зъби, мъби, медицинско си... Районния съд... С юмруци ли ви нападна сам? Да, с юмруци ме приби от бой. Имам медицинско, всичко си имам. Тогава познавахте ли се? Не се познавахме. Не се познавахме. Съпругът ви имал ли е криминално минало? Не, не. Няма. С какво се занимаваше? С крави, там животни. Отглеждала животни. Да, и крави, и кози, овце, абсурдно всичко сме гледали. Аз съм лично съм помагал. Госпожа Иванова казва, че сте се запознали с нейния покоен съпруг часове преди убийството, пред някакъв магазин, а по информация от разследващите органи, вие сте го нападнали в гръб и сте го ударили с лопата по главата. Не е вярно той нещо. Не е вярно, всичко, не. Всичко е туя лъжа, да знаете. Какво е, бе? Слушай, туя лъжа. Той в ресторанта ме нападна мене. Госпожо Иванова, след смъртта на вашия съпруг, вярно ли е, че са ви чупени прозорците на къщата и някой се изходил пред жилището ви? Да, от 2:30 вечерта. 2:30 вечерта. Вие сте син на покойния Красимир. Какво се случи? Както се гледахме телевизия, изведнъж нещо започна да се блъска, вратата ни беше отворена, 2 прозорца беше чупени, брат ми се беше от другата стая, той е средния. И вика, мамо, става, вика, неща на прозорците ми го няма. Какъв може да е интересът на господин Димитров да прави действията, в които го упреквате? Да може да назапашват. Ето я, да се мълчи ми. Всички да се потули, обаче няма да стане той. От този момент до деня на твърдяното убийство, вие този човек виждали ли сте го? Познавали ли сте го? Не, абсолютно не го познавам. Въобще не го познавам. Нито съм го поканял, нито съм го извикал, нито нищо. Казвате, че е влязъл в заведението в 2 през нощта. В колко часа е бил убит баща ви? 23:15 беше умъртвен. Пишех даже навсякъде. Няма как.
труп да влезне в заведение. Ми казвам пак. Обяснение няма да дам, като ми дойде абокатката, тогава ще го рани. Не те не става, бе! Кажи си се да бе, Букук! Я си тя! Защо ме наричаш ти мене, Букук? Защото си такъв! Букук си! Оттай ми тези деца невинни, бе, Букук! Госпожо Иванова, какъв може да му е мотива за извършеното убийство? Не знам, той да се каже. Той да каже. Аз не знам, аз те да знам. Имаха ли някакъв конфликт преди той, за да го убие той? И до, той до, ето. Как така? Но нас знаем, че Ганчо Коняра ги е запознал. Да? Същия ден ги е запознал, да, броени часове преди убийството. Ганчо, Марката, питали сме хора, те са ни потвърдили. Знае, аз се запозная с него, например, няма да го харесам и го убивам, така ли? Марката има камери, можем да ги записа. Той може не да е възникнал някакъв конфликт. Няма в заведението имало ли охранителна камера? Няма ли? Няма камера. Няма ли? Той без причина, без обяснение започва да ви бие, да ви удря. За вътре и почва да ме бие зъби, мъя, всичка не изтруши тук, обелям. Милицинско си имам аз, бе. Аз въобще нито го познавам, нито нищо човека, нито съм го канял пък. Нито съм го канял пък. Вие сте охранител, стояхте беззащитен или? Отбранявахте ли се? Отбранявам се, защото той човека вътре на плома привин, ма ласкаше, як човека. Той е 2 метра човек. Бе. 2 метра човек? Да, бе, той беше ли употребил алкохол, видимо? Кой? Покойният Красимир. Не. Не знам, сега не мога да го отрича. Как да кажа, че е употребил? Имаше ли вид на пиян човек? Абе, в този момент не знам. Какво може да се открадне от заведението, което сте охранявал? Имало ли пари, ценности? Да. Дима да не работи котела. Да. Дима да не работи котела. Попитах ви, имало ли е пари и ценности в заведението, което сте охранявали? Може да питате ми шефа. Призери, хладилници, има телевизори, има... Мислите ли, че един човек сам е в състояние да измъкне цялото оборудване на заведението? Пари не е имало, нали така? В този период от годината заведението не е функционирало. Зимата не бачка заведението. Баща ми никога не би откраднал. Нашите комши даже не се доверят да им пазим вилата. Заминават, нито изчезнал има, нито нищо. Баща ми не би откраднал. Така сме научени. Хляб и сол да идем, но пари да не вземаме. Казвате, че този човек ви е бил. Погледнете, той е обезобразен от бой. Той е влачен, бе. Слушайте ме, добре, пак ви го казвам. Аз човека не го познавам, ти казвам. Не го познавам. Това ли беше същия човек, за когото твърдите, че ви е нападнал? Ето този на снимката. Човека не го познавам. Този ли ви нападна в заведението? Абокатката ми тогава ще говоря. Този човек ли ви нападна в заведението? Абокатката ми кадори, тогава ще говоря, бе. Той не се влач. Има много присъди, има този човек. Той не се влач, този Букук. Има много присъди за изнасилване, за грабеж има. Заведни му дошед от полицията на този Букук. Съдени сте за изнасилване. Господин Димитров, госпожа Иванова казва, че имате присъди за изнасилване. Да? Ма, добре, чакай, не. Госпожа Иванова може да каже, че банка съм откраднала, защото... Какво е защото? Как? Кой ми е изнасилството на мене? Къде имам ли престъпление аз в... Именно това ви питам. Осъждан ли сте? Не съм осъден. Лъжи ма. Лъжи. Здравейте, Ганчо Търся. Жоро Игнатов се казва от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза недялка Иванова, познавате я. Живеете и двамата в село Кранево. Нейният съпруг, вече покойник Красимир, на 30 януари тази година ви се обадил по телефона и ви е поръчал мляко. Той е отглеждал животни. Тръгнал от къщи и е дошъл да ви докара млякото. Да. Повече не се е прибрал. Еми, значи, то си има там показания, има всичко. Вие видяхте ли се с Красимир на 30 януари 2016 година? Да, видяхте се, да. Остави ви млякото. Да. Хубаво, аз не съм вичал показанията, бъдете така любезен да ми кажете. Видяхте се с него, нещо нередно случи ли се? Еми, не е нищо. Минема, нямаш там. Аз ви попитах, видяхте ли се с него, вие казахте след което мене ме нямаше. Тоест, имало е среща между вас и Красимир. Да. Колко време продължи срещата? Казахте ли си нещо? Еми, да, говорехме си, отидохме там. Къде там? При рибарите долу. Какво сте правили там? Ми какво сме правили? Пихме там по една ракия и те. И аз тръгнах после. Като се върнах, те знаят кога беше там. Колко часа се разделихте? Еми, не
помня вече колко късно ще е било. Може би 11 часа ли, не знам колко. Може и по-късно да е. Пияни ли бяхте? Бяхме пили, не бяхме пияни, бяхме пили. Той накъде тръгна? Аз тръгнах, после като се върнах, го намерях него и тъй. Къде го намерихте? Ами там пред хотел Пална. В какво състояние? Ами беше почти мъртъв. На 30-ти запознали сте го Красимир със сочения за убиец от госпожа Иванова, Янко Димитров? Янко, да. Той Янко си, сега в момента не знам къде. Вие сте ги запознали двамата мъже? Да, да, да. Къде се случи тази среща? Ами там отидохме при него, ние бяхме долу при кометата. При рибарите? Да, на хотел Палма, той беше рибар тогава, Янко. Тоест, те са се познавали. Знаете ли, аз се срещнах с Янко и той ми казва, че е работил като охрана в заведение. Красимир, свето му памет, е влезнал в заведението в 2 през нощта и е нападнал не Янко. Охрана, той беше рибарен, даже той лято Янко беше на полицаите, на конната полиция в Албена, беше такъв, чистеше им фашкийци, как да го кажа. Някой от вас двама ви лъже? Еми, никой не лъже. Как протече срещата и разговора между Красимир и Янко? Всичко беше окей. Не са се карали за нещо? Не. След смъртта на Красимир, вие сте се срещали с неговия син Илян, да, и сте изрекли едни много грозни думи. Да, беше просто много пиян. Аз бях с много някои приятели. Какво ви каза? Букук, как е да си без родител? Не знам в момента дали го помниш, но моите приятели могат да... Изричали ли сте тези слова? Аз нямам родители, тъй, че нямам как да, няма как да ти кажа той нещо, разбираш ли? Имам хора, които могат да позадят, честно ти кажа. Няма да се дължа. Значи, ние да ми измисляш такива филми. Аз няма да се дължа. Няма как да ти кажа такова нещо. Ама няма защо да го измислям това нещо. Тогава ми стана най-болно на мене. Аз даже от тогава, както вече няма баща ми го няма, не излизам от 2 месеца. Илиан, страхувате ли се от Ганчо? По принцип да. Страхувам се абсурдно всичко. Дали ли сте има повод да се бои от вас? Не, никакъв повод, какъв повод. Мисля, че няма никакви проблеми. Никога нищо. Той се работеше преди на топа, винаги съм отивал, съм такова. Никога какъв повод да дам. Като ме гледат, страшен ли съм, какъв съм? А така мен, като ме гледате, страшен ли съм, че сутринта се скрихте от мен? Не, аз не съм се крил. Бяхме сутринта, пак ви търсихме тук и се шмугнахте някъде и не се появихте повече. Ама ние работим постоянно, ето виждате, че ще работим. Недоразумението е изгладено. Не сте се скрили, не. Просто така се е случило. Имам коне, работя. Аз не съм мои конети, аз съм работник. И последно, нека да уточним. Запознали са се на 30 януари 2016 година, да, покойния Красимир, да, и соченият, да, за убиец, да, Янко. Да. Те са се познавали, да, преди това. Тоест не са се видели в заведението, а преди това те са тук при рибарите. Тогава се запознаха и от тогава отидахме и те нататък. Адвокат Костакиев, след малко ще ви дам възможност, може би, за един първи въпрос, но Недялка, какво е това? Аз всъщност сега си обяснявам едно много голямо противоречие. Чуваме. Значи Ганчо, т.е. Янко твърди, че не е познавал съпруга ви. Да, точно така е. А Ганчо казва, че лично ги е запознал. Да, да, точно така е било. Как може да го обясните това нещо изобщо? Ако имате ли обяснение вие? Не, нямам. Няма, нямате. Добре, може ли начин само да говоря? Да, нали ще е по-удобно, да. Добре, първо да изкажа моите съболезнования. Благодаря ви. И все пак да попитам. Ти, Недялка, знаеш ли дали твоят съпруг Красимир се е познавал с Ганчо? С Янко, пардон. Не. Ганчо се е познавал. Не. Не знаеш? Не. Само да го питам, това същото момче? Да, да. От репортажа, което току-що, да, гледахме. Много съжалявам за загубата на баща ти. Подстриган си и аз не можах да те познавам. Ясно е за всички защо плачеш. Дори не мога да си помисля какво преживяваш в момента. Би ли ми казал с няколко думи? Има ли микрофон, само да го питам? Има, има. Да, има брошка. Как се казваш? Илиан. Илиан. Кажи, Илиане, какво е да загубиш баща си и така? Нещо тежко е. От началото, като си бяхме цялото семейство, брат ми малки ме слушаше, но след загубата всичко се срути. Отговаряше, бяга. Ти на колко години си в момента?
21. 21. А най-малкият ти брат колко е? 12. На 12 години. Добре, ти каза в репортажа, че всъщност този Ганчо нещо е дошъл и те обиждал. Да. Бяхме с ние приятели, искахме да отидем да се повеселим, да се почепим. Имахме повод и спираме пред този супермаркет и Ганчо беше просто адски пиян. Преди или след случилото се? След случилото се. Да. Аз слизам от колата да си взема нещо да хапна. Не се чувствах добре. И той видя, че аз излизам и го каза това нещо. Аз просто не исках даже вече да вляза в магазина. Викам, ще вляза в колата. И даже аз отказах към всички да се влизам в колата и да се махнем оттам. Защото знам Ганчо какъв е, какъв пияница е, как се е бил. Значи лично... Ганчо е пияница? Да. Всички, цяло и село го знае. Да. Цяло село го е виждал. Хората на този супермаркет могат да потвърдят. Искам да те попитам само още нещо, защото ние след това пак ще си говорим с теб. Но само едно нещо да попитам. Кое е по-тежко? Да загубиш баща си, нали, той да почине, или всъщност той, факт е, че е починал, но насилствено. Че някой го е прибил. Не знам, аз не мога да си го обясня. Защото всичко се разминава и... Илияне, ако нещо имаш нужда, Пристав Пасимиров е тук, на среща, само кажи. Сега ще продължим с същинският съдебен процес, след което ще продължим да си говорим както с теб, така и с майка ти. Адвокат Костакиев, нека да оставим вашите въпроси за съдебната част, нали? Време е същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Честита нова година. Да си пожелаем много здраве, както и мъдри и справедливи решения в съдебен спор. Заповядайте, седнете, моля. Откривам съдебното заседание. Съдът днес ще заседава по претенция на госпожа Недялка Иванова, предявена против ответника Янко Димитров, който обвинява за смъртта на съпруга си Красимир Иванов, като претендира обезщетение. Ищцата се явява лично. Ответната страна, уведомена, представлява се от адвокат Камен Костакиев, Софийска адвокатска колегия. Здравейте, колега. Здравейте. Много се радвам да ви видя в моята съдебна зала. Постъпват ли възражения по хода на делото? Не, да се гледа. Да се гледа делото. Адвокат Костакиев, нека да чуем какво има да съобщи ищцата. Претенцията на ищцата, за да можем да преценим допустимостта на процеса и в какви рамки следва да бъде... Самото разглеждане. Госпожо, разкажете ни в това изслушване съда ще ви даде възможност да разкажете какво се е случило накратко и докъде е стигнала досъдебната фаза, ако има такава. Има досъдебна фаза. Разкажете накратко какво се е случило. На 3 януари в 15.40 обажда един клиент, който в момент беше излъчен, нали, мой мъж, ние се занимаем с замеделие с животни, гледаме, да му занесе мляко. И може ми, нали, занесе му мляко, повече не се върна на 30 януари. Цяло нощ звънях по телефона му, не отговаряше. И на другото сутрин в 7.15 не се обадих от управление Болчик, че малък инцидент се е случил с моя съпруг. И това знам, че нали, вече като отидем в обена на другата сутрин, не се съобщиха. В един пълно отидах ми в управление, там ни казаха, че мъжът ми, нали, е починал. В следствие, че зад врата му е нападнат с твърд предмет, после казаха с лопата. И оттам нататък казаха, нали, да отидем в моргата, да го разпознаем. Отидах ми, обаче там ни напуснаха. 10 дена го държахме, нали, в моргата, защото искахме да се докаже, че е убийство, а не, че той умира от сърдечна недостатъчност. Официалната причина за смъртта на съпруга ви каква е? Сърдечна недостатъчност, пише доктор Димитров от съдебна медицина. Но това не е вярно. Това не може да бъде. Значи, ето, погледнете. Как ще при нещо? Така. И сега вече, нали, до 15-ти този месец, нали, не извикаха, нали, в ОБ на управлението при следствената госпожа Димитрова и тя ни каза, че не се води по член 115, по 325 вече се води,
Така че ние имаме право, нали, за обезщетение да се търсим и да се хваним адвокат. Обаче аз нямам средството, след като само децата ми двете получават по 118 лева, нали, като с един родител. И нямам възможност за адвокат. Адвокат Костакив, запознахте ли сте с постъпилите материали към претенцията на госпожата? Да, госпожо съдия, първо аз искам да заявя своето искрено съболезнование към госпожата. Второ, искам да заявя, че като служебен защитник не заявявам, че не подкрепям иск. За това, което аз лично видях от репортажа, смятам, че ответникът Янко е развил собствена защитна теза, която се опровергава от показанията на свидетеля Ганчо. За мен е ясно, че двамата пострадалият и човека, за който се твърди, че е причинил смъртта му, са се познавали преди това. И в тая връзка съм изключително затруднен като служебен защитник да заявя, че моят служебен доверител е невиновен. Считам обаче, че доколкото става въпрос за извършено тежко криминално престъпление, независимо дали квалификацията ще бъде по член 115 убийство или смърт, причинена по следствие на хулиганство по 325, след като производството е в досъдебна фаза и още не е внесено в съда, нашия съд, настоящия съд като граждански, не може да се произнесе нито по наказателната част, нито по евентуална гражданска претенция за обезщетение, доколкото на ищцата е дадена такава възможност да предяви такава в наказателното производство. Точно така. Съдът е на същото мнение. И мога да ползвам случая да апелирам пред телевизионния екран колегите от Добрич или от Варна да помогнат на тази жена, така че истината да бъде действително изведена на бял свят, действително да бъдат уточнени тези противоречия, тези разминавания в експертизите. Това, което аз виждам, е действително един човек, който е бил пребит. Защото в продължение на това, което казвате, основната роля и задача на правораздаването в крайна сметка е търсене на обективната истина. И на справедливостта. И на справедливостта. Да. Само, че бих се поканила ищцата да уточни все пак, вие за определена сума ли претендирате като обезщетение, защото само това сте отбелязали, че вие търсите, вие обвинявате ответника за смъртта на вашия съпруг. Да. Обаче, както обясни адвокат Костакиев, съдът не може да дава консултации и правни разяснения, особено в открит съдебен процес. Държавното обвинение по закон е оторизирано да извършва разследванията, да повдига и поддържа обвинение пред съда. За тежки умишлени престъпления частни обвинители по закон не е предвидено да бъдат конституирани за образуване на съдебни процеси. Вие имуществена претенция ли имате сега пред този съд? Някаква парична сума ли претендирате от господин ответника? Да се получи наказанието, което трябва и да заплати нещо на семейството ми, което държавата, нали, го такова. Разбрахме. Разбрахме. Така заявено, това е типичната претенция на частен обвинител и граждански ищец в наказателния процес, която има основание, но просто не е подсъдна на настоящия съд, предвид факта, че обвинението не е внесено. Точно така. Запознахте ли се с документ, който ищцата представя, постановление на прокуратурата? Запознах се с няколко постановления на прокуратурата. За момента ищцата не представя прекратяването по член 115, с което не казвам, че не са и казали това нещо, но все още не са и го връчили официално. Тоест към момента официално тече досъдебно производство с първоначално обвинение към момента, което видях. Има висящо по член 115, който е за нашите зрители убийство. И общо взето, моят съвет и към госпожата, и към всички, нали, които са в подобен случай, е действително тя трябва да положи максимални усилия, въпреки че разбирам и тя няма и адвокат, и няма и средства за адвокат, именно в хода на досъдебното производство да бъде доказана или респективно да бъде отхвърлена вината на обвиняемия. Да бъде установено, всички допустими по закон доказателствени средства. Съдът се оттегли и ще постанови съдебен акт след съвещание по претенцията. Всички да станат. Адвокат Костакиев, благодаря ви, че сте в нашото студио. Благодаря ви, да, за това, че винаги сте толкова коректен и толкова така
смислен човек. Хайде така да го кажа. Благодаря ви. Да разбирам ли, че под някаква форма човек може да се набърка в досъдебното производство? Само това искам да попитам. Че тя може с нещо, ако има адвокат, да помогне да накара тия хора да се разровят, да ги разпитват, да евентуално намерят истината. Само това е въпросът, който да, е към вас. Да, тя в момента участва в досъдебното производство, доколкото видях от нейна страна жалби срещу актове на прокуратурата. Но истината е, че в такива тежки казуси, особено с такова тежко обвинение, и при тези разминавания, които видяхме в защитната версия на обвиняемия и свидетеля Ганчо, наистина тя трябва да има квалифициран наказателен адвокат и то добре, на място. Добре, аз доколкото разбирам, те се водят, може би, социално слаби. Да. Да. Те нямат ли право на защита? Има, обаче той този адвокат... Никаква работа не свърши, така ли? Да. Айде да си го кажем. Да. Никаква работа не свърши. Той е доста, защото то не е гаранция, че адвоката ще свърши някаква работа. Защото да ни дадоха делото, нали, от следователката и той посъства този адвокат. Обаче, да. Аз претендирам, че за тези експертизи, които не са вярни, разбирате ли? Разбирам аз. Сега ще ми кажете после за експертизите. Но аз разбрах, че съпругът ти е бил 2 метра висок. Ето. 2 метра. Добре, аз искам да попитам според теб, как се напада 2 метра човек? С метална тръба, казва Моника. Той е ударен удар, разбирате, в гръб е ударен. Тоест той е изненадан, да, така да те разбирам. Да. Добре, той имаше ли врагове? Не, не. Защо? Защо според теб в един момент твоят съпруг ще бъде ударен при това в гръб? Той пиеше ли, имаше ли проблеми не, с алкохола? Не, не, няма. Вие подозирате ли нещо? Кажи, Георги. А какво е отношението на полицията, която е разследвала този случай? Какво казват там? Казват, че убийство. Обаче сега се доказва, че не е убийство. Че... Е, как казва, че убийство? Ти каза преди малко пред нашия съдия, че сърдечна недостатъчност да? Нещо пишало. Ето, той има документ от съдебна медицина. Той имал ли е някога проблеми, някакви здравословни? Никога, не. Недялка, може ли да ми покажеш най-така? Ние не можем да покажем тази снимка, защото не бих искала да плаша зрителите. Но, ето, разгледайте. Според вас този човек от сърдечна недостатъчност ли момент ли е починал? Или от... От прибиване е проблем. Дай, молете нататък, защото все пак нека и другите... От прибиване, ние сме имали други случаи такива, в които, между другото, се твърдеше, според там доклад на полицията, че е прибит до смърт по невнимание. И това аз никога няма да го забравя. Прибит до смърт от невнимание. Така. Добре, само да те попитам. Ти каза, че съпругът ти се е познавал... Дайте нататък, ето аз ще я подам сега. Се е познавал с Ганчо, Ганчо, но не се е познавал с Янко. Не. А според тях, според Ганчо, той се е познавал и с Янко сега. Също вече те се запознава, Ганчо ги запознава пред магазина, когато моя мъж доставя тогава на Ганчо. Тогава да те попитам, той в какви взаимоотношения беше с Ганчо? С много добри отношения. Много добри. Да? И добре да има, ето какво казва сина ти. Че Ганчо отишъл и е започнал нещо да го обижда, буклук да му държи след сметка. Не, не, след съпруга ми смъртта вече става това нищо. Е, добре, да, ама защо една смъртна съпруга ти? Той вместо да дойде, ако е приятел на съпруга ти, да е загрижен. Той дойде ли при децата ти нещо да ти предложи помощ? Не, не. Изказа ли ти съболезнования? Не. Нещо финансова помощ? Никога, никога. Подкрепа да ти каже, ако имаш нужда от нещо, оставаш сама с три деца? Не, изобщо от никого. Освен да от детето аз работих при... Така ли постъпват приятелите, искам да попитам всички? А, не. Така ли постъпват приятелите, пък било той само по чашка? Така, трябва да дойдат и да ти подадат ръка на този, който е останал жив. Било тя финансово, дори за морална подкрепа, ако... Естествено. Ще... Кажи ми, Недялка, нещо за синовете си. Ами, децата ми са пълни отличници, аз даже носа и такова и билетници, всичко носа. Не, не, спокойно, аз ще те питам. Сега, Илиан е в студиото. Да. С какво учи ли, работи ли Илиан? Не, той завърши преди 2 години средното образование. Мили само лято работим и така в Кранево, защото зимата няма къде. И какво работиш, Илиане? Ами, работил съм доста неща. Например, кажи едно-две. Първо бях в един супермаркет, нареждах стока. След това почнах като пицар, сервитьор, мияч начни. Обаче накрая паднах на много място на Златните, в един хотел. И там си доволен. Там съм операното, да. Доволен. Чудесно. Поздравявам те. А брат ти? Ми, брат ми средния следва сега за право. Следва за право? Да, в Велико Търновския университет.
Ето го вашия адвокат. Само, че няма да ви стигне времето да го дочакате. Да, къде в Благоевградския университет? Не, Великотърновския. Великотърновския, извинявай, да. Ами, чудесно. Значи, все пак, ето ти си... Той с пълно 6 си завърши средното образование и с пълно 6 го приеха в Великотърновския. Ева, как се казва той? Мариан. Мариан. Да ти е жив и здрав. И последния най-малки, който малки е на 12 години, нали така? На 12, той е в 7 клас. Учи в село Борот, там където е от убития. Вече и втора година там. Да, обаче Илиан казва, че той си е развалил успеха, че вече не слуша, че явно, че има проблеми, той е емоционално след загубата на съпруга. Да. Ти колко години живяхте с Красимир? Ами от 86-та година сме заедно. До сега. 31 или колко сега сме, 2017? Колко? 30 години някъде. Да. Щастливо? Да. Обичахте се? Да. Разбирахте се? Ми идеалното семейство. Три деца? Три деца, защото търсихме момиченца, но не обичахме се направим. Три момчета излезаха. И ти сега на колко години си? Сега съм на 49. На 49 години оставаш вдовица, да, с три деца. Три деца. Така. И с заплата, пенсия, какво? Само какво получаваш? Само малкия и то, дето сега, нали, деца следва, само на всяк на децата, по 118 лева. Вие с какви пари живеете сега? Мисля, само са на малкия, 118 лева и 35 лева детките му. Той е. Други среща нямам и. Трима души? Да. И гледаш, и издържаш, и студент? Да. Във Велико Търно? Да. С колко общо? С 200 и... Колко ставате? Нали, студентът получава 118 и аз... Малкият получава 118, това е. Ето за това казах, че трябва да ви бъде предоставена безплатна адвокатска помощ, но не толкова, може би, по служебния път, който всички знаем. И не случайно за това апелирах колегите от Варна и до Добрич, за това са близките райони и са добри, че самото производство във Варна е близко. Ако някой ни гледа в момента и така, може да прояви съпричастие. Много бърз въпрос само, защото така и така заговорихте на тази тема. Възможно ли е при един служебен защитник, назначен от държавата, в крайна сметка другия замесен да си плати и да подкупи служебния защитник да не защитава точно интересите на клиента си? Точно той става. Защото в крайна сметка той какъв му е интерес на този служебен защитник? Значи, там някаква държавата му подхвърля нещо. Не може да се говори така априори на ангро. Не априори, но възможно. Възможно и да не е служебен защитник, и другата страна пак да го подкупи. Така че всичко е въпрос на морал и на достойно упражняване на професията. Служебните защитници не са по-ниска категория защитници от другите. Да, но, разбира се, не исках по този начин да прозвучи само като опция. Казах, че ако някой адвокат поеме безплатна защита, а ние имаме такова право по нашия закон, именно на социално слаби, той ще го поеме, как го кажеш, с сърцето си, с хъс, действително да помогне на жената, и той бил по-емоционално ангажиран, отколкото един служебен защитник, който е все пак само служебен. Разбирам. Нищо повече. Много е жалко, когато да така ама хора, там са починали по насилствен път, просто остават в категорията неразрешени случаи или просто се лепва нещо различно, като да не сърдечна недостатъчност. Да не говорим, че може да има и служебен, и друг защитник. Няма никакъв проблем. Двама защитници. Да. Добре, ще продължим след малко да коментираме темата. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото, Исата Недялка Иванова или Янко Димитров, който е ответник. Ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592 булевар Христофор Колумб номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл спор мускула ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 430 на съдебен спор, който условно сме нарекли «Мъжът ми е убит». Това твърди Исата Недялка Иванова. Ответникът Янко Димитров се представлява от служебно назначен адвокат Камен Костакев, който спорва иска. Ще помоля пристав Ивайло Спасимиров да събере моралния вод, макар че тук и от морална, и от правна дори гледна точка. Аз не знам, може ли изобщо някой да се съмнява, че този човек е убит?
Определено е убит. В смисъл... Определено е убит. Най-малкото е ударен. Нали, като да видиш пълно застрелен човек и да кажеш, че нали, е пребит, примерно. То е ясно, че не е пребит. Застрелени. Също с големия проблем, който юридически в момента явно стои пред прокуратурата, дали удара с лопата е пряката причина за смъртта или някакви странични фактори. Ами имахме такъв случай, нали, на едно момче, което го бяха се били и накрая в крайна сметка се оказа, че прокуратурата свали обвиненията, защото се оказало сърдечна недостатъчност пак. Пак ли беше сърдечна недостатъчност? Ама то явно винаги се, винаги се действа с сърдечна недостатъчност. Тая сърдечна недостатъчност за всеки момент, който има нужда. Всеки втори българин. В интерес на истината, в някои случаи е възможно това действително да се случи. Тоест, в резултат на стреса, на шока и на ситуацията, в която е изпаднал, да получи сърдечна недостатъчност. Но пак казвам, не мога да говоря без да съм се запознал с материалите, но само от снимките, които виждам, за мен това е един жестоко прибит човек. Е, да, ама ето експертизата. Три пъти правена експертиза, казва сърдечна недостатъчност. Именно, но... Един и същи човек ли прави между експертизата? Три пъти? Да, този доктор Димитров. Е, какъв е смисъл да правиш три експертизи, че от един и същи човек? Два доктор от Варна някакви. Подозирате ли, че тук има някой да замесен, който подкупва или там нещо по втория начин оправя случая? А само да ви попитам, според вас, възможно ли е не Янко, а другият Ганчо да е? Четко е комбината. Спили и се натопили, починали я. Двамата, Янчо и Ганчо там са се сбили, когато са били при рибарите. След това са натопили нейния мъж. И вследствие на което ние двамата са се прибили и са натопили нейния мъж. Добре, де, извинявайте, адвокат Костакиев, но ние тук в едно студио телевизионно хващаме едно такова противоречие и разбира се, благодарение на репортажа на Жоро Игнатов, който отива и ги разпитва. Е, полицията не ходи ли, не ги ли пита? Не сравнява ли показания? Значи, наистина, не искам да защитавам прокуратурата, но вероятно, вероятно това противоречие се разследва. Това е очевадно противоречието. Значи, едно е, нали, се сещате версията, че някой те напада в гръб, ти не го познаваш, защитаваш се, нали, обръщаш се, удряш го и той умира. А съвсем друго е това, което твърди Ганчо, че той ги е запознал, че те се познават и очевидно са имали някакъв... дали е било спор или е било някаква комуникация преди да се случи тази случка? Да, но при условие, че сега един не е задържат, примерно, те спокойно могат да се срещнат и на чашка да се разберат кой какво ще говори и да си уеднакват версиите. Така или иначе, да, мярката за неотклонение е вече въпрос на преценка. Както се вижда, Янко все пак е на разположение. И двамата лъжат, и двамата на интервюто. На мен ми направи впечатление обаче от интервюто, че Янко има адвокат, което също е нормално. Да, това също в 2 часа. Той е убит преди това. Всъщност той Жоро Игнатов добре попита, значи труп е влязъл в заведението. Да. Извинявам се за израза. Вие само искам да опитам като адвокат Костакиев. За какво бихте се хванали? Вие къде, откъде бихте тръгнали евентуално да разплитате това кълбо? Значи, аз бих тръгнал да разплитам именно противоречието в показанията на Янко и Ганчо относно това познавали ли са се убитият и посочения за негов евентуален убиец? Не. И ако не говоря за в деня, в който се е случило, тъй като ако те са се познавали и са били известно време заедно преди да се случи въпросния инцидент, това поставя действително множество въпроси. Разбирам. Друг е въпросът, че за мен обаче Ганчо и неговите показания са доста неясни. Аз така и не разбрах как ги оставя, пък после се връща и защо се връща. Да. И там имаше много въпросителни. Абсолютно сте прав. Разбирам, благодаря. Ясно е, че до тук може да стигнем в нашото студио. Надяваме се да стигнат полицията и органите на реда по-далеч. Може ли да видим как са гласували хората в залата? Недялка, абсолютно всички, съм абсолютно сигурна, че с това пускане на техните топчета в твоята купа, изказват съболезнования, влизат и в положението, разбирате, се чувстват. Нека да видим как са гласували нашите зрители във Фейсбук. И сега все пак да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съдебно определение. Днес на 8 януари 2017 година съдия Ирена Александрова, като съобразих фактите и обстоятелствата по претенцията на госпожа Недялка Иванова, в разпоредителен порядък съдът намира следното.
Република България е правова държава. Наказателният кодекс има за задача да защитава от престъпни посегателства личността и правата на гражданите и установения в страната правов ред. Наказания за извършени престъпления се налагат само по предвидения в наказателния кодекс ред, като за престъпления от общ характер държавното обвинение в лицето на прокуратурата събира доказателства, повдига и поддържа обвиненията пред съда. В този смисъл молбата на ищцата, подадена директно до съда, да бъде разследвано от съда дали ответното уличено лице Янко Димитров е съпричастно към смъртта на нейният съпруг, не подлежи на разглеждане по този ред, нито на администриране, нито на произнасяне, защото се явява процесуално недопустимо. За престъпление от общ характер държавата също има адвокат, нарича се прокурор. Така че препоръката ми е съдействайте на разследването, да бъдат събрани всички доказателства и когато се установи по безспорен начин вината на уличеното лице, тогава вече вие ще имате възможност да се конституирате като частен обвинител и да получите съответното обезщетение. Вадим от горното съда определи, прекратява производството по делото и връща молбата на ищцата. Закривам заседанието. Свободни сте. Дано намерите възмездие. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. Благодаря ви. Благодаря.